Партия ВОЛТ днес подписва споразумение за съвместно участие в изборите с новия проект на Асен Василев и Кирил Петков. Се разбрахме, че предлагаме хора. Проверява се профила дали отговаря на условията. Група антиваксери принудили мобилен вакцинационен пункт във Варна да спре работа. Прокуратурата се самосезира. Товарен кораб заседна край Камен бряг. Какви са причините за инцидента и има ли екологична опасност? Стрелба в университет в руския град Перм. Има убити и ранени. Кой е стрелецът и какви са мотивите му? Здравейте, вие сте с новините в 18. Голям товарен кораб, плаващ под панамски флаг, заседна в скалите край резерват Яйлата тази сутрин. Плавателният съд е натоварен с торове и препарати в Украйна и е трябвало да стигне до пристанище Варна. Предстои операция по обезопасяване на товара и горивото, тъй като в корпуса му има пробойни. При инцидента няма пострадали от екипажа на кораба, няма и разлив в морето. Хората се опасяват, че това може да се случи в последствие, защото се очаква влошаване на времето. Само да няма разрив на тези торове, което да касае и да някакъв проблем за рибарите. Това би довело до екологична катастрофа. Няма значение дали е в границите на резервата или не, но това е изключително опасно за цялата акватория, тъй като подводните течения могат да занесат този разлив до Болата, до Калиакра. От морска администрация съобщиха, че целият екипаж се състои от 9 души, всички турски граждани. Собствеността на кораба също е на турска компания. Причината за сблъсъка според тях е неадекватното поведение на моряците, които са били на вахта. Дежурният офицер и рулевия не са гледали там, където трябва, ако са гледали. Не е препоръчително да се предприемат действия по изваждането му, тъй като може да се отворят по-големи пробойни. Водолазна група ще направи оглед, за да се прецени как ще се действа за освобождаването на кораба. По-рано през деня от районна прокуратура Добрич обявиха, че започват проверка за причините на инцидента, който е станал след 4 часа тази сутрин. Сега към политическите теми от деня. Вече е ясно името на първата партия, с която новият политически проект Продължаваме промяната ще се яви на предсрочния вот на 14 ноември. Кирил Петков и Асен Василев подписват днес коалиционно споразумение с партия ВОЛТ. Това съобщи за БНТ Настимир Ананиев, основател на ВОЛТ. Новината бе потвърдена и от прес-офиса на Петков и Василев. Ирина Цонева по темата. Бъдещата коалиция ще носи името на проекта на Кирил Петков и Асен Василев «Продължаваме промяната». Самото име е много добро, защото продължава това, което започнаха протестите. От ВОЛТ не са поставили никакви условия, доволни са от заявката на Петков и Василев, че се търсят почтенни хора. Хора, които отговарят на определен профил, хора, които искат да работят за България. Аз мисля, че ВОЛТ има много такива хора, които могат да се включат, да помогнат за този проект. И се радвам, че можем да работим с хора, които са близки до профила, който и наш профил. Ананиев подчерта, че са съгласни и с другото важно условие, поставено от Петков и Василев, а именно да не се искат пари и места в листите. Приемат и факта, че ще се търси прозрачно финансиране за бъдещата коалиция. Вие ще искате ли все пак места в листите? За местата в листите се разбрахме, че предлагаме хора, проверява се профила дали отговаря на условията, които сме се договорили, и след това коалиционен съвет ще вземе решение кой къде ще участва. Настимир Ананиев отказа да коментира с кои и с колко още партии ще се водят преговори за участие в бъдещата коалиция, но от ВОЛТ са поставили само условието ДПС и ГЕРБ да не са сред тях. Получили съгласието на Петков и Василев. По-късно Мая Манолова коментира пред медиите, че Изправи се БГ, ни идваме, най-вероятно ще се яви в същия си формат на вота на 14 ноември и отново повтори, че призовават за обединение на всички формации на промяната. Нашата протегната ръка е към Демократична България и към формацията на Асен и на Кирил. По думите и на всеки гражданин трябвало да бъде ясно, че гласувайки за всяка една от тези формации, гласуват за следваща управленска коалиция, която ще стъпи върху платформата на промяната. Разбира се, възможна е и коалиция
преди изборите, но тъй като разговори не са водени, а времето върви, това, което е реалистично, трите формации да сключим споразумение за това, че ще формираме мнозинство на почтените след изборите за 47-ми парламент. Така, според Манолова, хората ще ли да бъдат спокойни, че, цитирам, лошият сън на 46-тият парламент, който не успя да формира правителство, няма да се повтори и в следващия. Инициативен комитет ще издигне кандидатурата на Румен Радев и Иляна Йотова за предстоящите президентски избори. Това обяви в Свищов вице-президентът Йотова. По думите и в инициативния комитет ще участват хора с различни политически цветове и идеи. От Свищов Иляна Йотова коментира и новия политически проект на бившите служебни министри Петков и Василев. Според нея той ще привлече младите хора на България. Инициативният комитет, който ще издигне кандидатурата за втори мандат на Румен Радев и Иляна Йотова, ще бъде факт до няколко дни, заяви вице-президента и допълни, че двамата не искат да бъдат инструмент в ръцете на политическите партии. Събрахме толкова много почитатели, симпатизанти, които застават зад нашата кандидатура и днес, точно защото това са хората, които повярваха в тези думи. Днес ние ще започнем конструирането, това вече в много голяма степен готово на нашия инициативен комитет. Ще бъде обявен съвсем скоро, защото спазваме и съответните срокове, дадени от Централната избирателна комисия. Вие ще видите, че там ще има хора от най-различни политически цветове, с най-различни идеи. Но смея да твърдя, че сред тях ще бъде и цвета на България. До този момент официално подкрепа за Румен Радев и Иляна Йотова са заявили от Има такъв народ, Изправи се БГ и Продължаваме промяната. Още през април Националният съвет на БСП реши да подкрепи Радев за втори мандат, макар че в последните седмици членове на партията поискаха президентът по-ясно да заяви дали застава зад проекта на Петков и Василев. До някъде разбирам, защото има устав на Българската социалистическа партия. Вероятно този устав трябва да бъде изпълнен, да се мине през номинациите на основните организации. Щом като това е решил Националния съвет, нека така да бъде. Аз не се съмнявам в подкрепата на българските социалисти. Според Иляна Йотова, новия политически проект на бившите служебни министри Кирил Петков и Асен Василев няма да отцепи електорат от БСП. Не знае защо тази мантра стана толкова натрапчива през последните дни. Като човек, който цял живот е принадлежал към БСП и към лявото пространство, едва ли някакъв нов проект ще ме накара да си сменя идеите и партията и политиката, в която вярвам. По-скоро аз смятам, че тези хора ще привлекат нашите деца, по-младите хора на България. В Свищов Иляна Йотова участва в тържественото откриване на новата учебна година в Стопанската академия. Противници на ваксините срещу COVID-19 са принудили медици от имунизационен пункт в Варна да спрат работата си. Антиваксерите са заявили, че са представители на организация, наречена Комитет за спасение. Поискали са от медицинския екип разрешително за ползване на ваксините на територията на България. Районната прокуратура във Варна започна проверка по случая. Петър Дойкински сега допълва разказа. Здравей! Добър вечер. През почивните дни тук на това място на входа на Морската градина работи кабинет за вакцинация, който е отворен от 11 до 18 часа. Антиваксарите са попречили на работата на медицинския екип. На място са пристигнали служители на полицията, които са потушили скандала. Но в крайна сметка пунктът за вакцинация е бил затворен. Граждани, представящи себе си като комитет за спасение, твърдят, че доставчиците на ваксините от Министерството на здравеопазването нямат нужните законови разрешителни за прилагането на препаратите на територията на България. Те са подали и жалба в полицията за законово нарушение. Екипът, който е вакцинирал тук на това място, е притеснен и отказа коментар по темата. Те са били обиждани и това е причината, разбира се, да бъде затворен и пунктът. Така не са успели да продължат и работата си, но повече подробности за инцидента, който се е случил тук, вижте в репортажа. Антиваксарите поискали от медицинския екип в изнесения имунизационен пункт номера на разрешителното за партидата на използваните ваксини. След като не получили такъв документ, започнали словесните атаки. Просто се е намесила и полиция там, нали, за да овладе
това агресивно тяхно поведение, словесно към тях. Самия екип не е бил в състояние вече след нападките, които е получил, да извършва имунизация. От РЗИ и Варна заявиха, че използваните ваксини имат разрешение за употреба. То е издадено от Европейската агенция по лекарствата и важи за всички страни от Европейския съюз. Законен е и изнесеният пункт за вакцинация. Имаме необходимото разрешение, защото мобилното средство е на РЗИ. Имаме разрешение надлежно взето от общината. Транспортното средство, което беше там, е регистриран лекарски кабинет, който е собственост на Министерството на здравеопазването. Ваксината, разбира се, е разрешена за употреба. В официална позиция на Министерството на здравеопазването се казва, че осъжда категорично незаконните действия на антиваксарите. Министър Стойчо Кацаров настоява прокуратурата да разследва случая и ако се установят данни за извършено престъпление, виновните да бъдат изправени пред съда. Независимо от това кой какви мисли и какви намерения има, всеки в тази държава има право да избира да бъде или да не бъде вакциниран. В случая много вероятно е, поне по предварителни данни, тези хора да са били с, различни разбирания от статуквото, т.е. не са одобрявали вакцинационния процес. Изнесеният пункт за вакцинация на входа на Морската градина ще продължи да работи през почивните дни. От Здравната инспекция във Варна заявиха, че ще търсят съдействие от полицията. Районната прокуратура във Варна се е самосезирала за случая и ще извърши проверка. Издирват се очевидци и свидетели на скандала, който е станал в центъра на Варна. Петър Токински от Варна. А ето как изглежда ходът на заразата с днешна дата. Близо 9,7 на 100 са положителните проби за последните 24 часа. 458 са новите случаи от направени 4740 теста. Новата академична учебна година за повечето университети в страната ще започне присъствено, само някои ще имат смесено обучение. Това обясни просветният министър професор Николай Денков. Той беше на откриването на учебната година в Университета за национално и световно стопанство. Учебната година започна там за над 16 000 студенти. Там заработи и мобилен екип за вакцинации. Новата учебна година в УНСС беше тържествено открита в аула Максима от ректора професор Димитър Димитров с 4000 първокурсници и с повишен прием за бакалаври, но и с мерки за сигурност на входа, с маски и с по-малко поканени на тържеството. Годината ще започне присъствено тук. Разчитаме при спазване на мерките и при така добра дисциплина и самодисциплина да нямаме проблеми с присъственото обучение. А възможно ли е да преминете за известно време онлайн като миналата година? Възможно е, да. Ние имаме пълна техническа възможност и буквално за 2 часа можем да преминем. Над 90% от студентите искат присъствено обучение, казват тук. Присъствено е, защото е по-лесно за всички. По-лесно се освоява материал, по-лесно и повече контакти се създават. Присъствено. Защо? Еми, по-добре е комуникацията и връзката с колегите и преподавателите. На откриването на учебната година беше и просветният министър професор Николай Денков. Според него в цялата страна има възможност академичната година да започне присъствено. Повечето от ръководствата са взели това решение. Има няколко университета, в които има решение да започнат онлайн само лекциите, докато присъствено ще бъдат всички практически упражнения. Ако има повишаване на процента заболели в съответните висши училища, това ще бъде решение на академичните ръководства. Другата възможност за преминаване към дистанционно обучение, ако има рязко влошаване на ситуацията, тогава Здравното министерство има право да спре учебните занятия. Новата учебна година в УНСС беше открита и с вакцинационен пункт. Целта е да се вакцинират колкото се може повече студенти, за да се учи присъствено. За сега са вакцинирани 30% от студентите в страната. Смятаме, че студентите могат да бъдат добрия пример за всички и за това силно подкрепяме тази инициатива. Искам да отправя апел към всички студенти, които желаят и смятат, че са направили свой избор, да се вакцинират. За 3 часа обаче се вакцинира само един студент. Аз отдавна съм го обмислял и просто нямах времето да го реализирам. Пунктът ще остане в двора на УНСС и през следващите дни.
Заведения в Благоевград се оплакват от полицейски тормоз срещу клиенти. От Българската асоциация на заведенията и Сдружението на заведенията в България разпространиха клип, на който се вижда как полицаи арестуват хора пред бар в центъра на града, който работи след 23 часа. От МВР отричат да са използвали сила. От съсловната организация пък поискаха оставката на директора на Благоевградската полиция. Защо го фанаха сега така? Той нищо не им прави. Видеото е от събота вечер, когато екипи на полицията, пожарната, здравната инспекция и НАП проверяват заведения в Благоевград. Влизат по 20-30 човека на проверка униформени в заведения, стресират хората, става се напрежение, има бутане на клиенти, бутане на маси, заплашване на управители, заплашване на собственици, но до физическа разправа не беше се стигала. Така че от 3 седмици от протеста в Благоевград целият бизнес е подложен на тормоз от полицията. От МВР отричат обвиненията. Обясняват, че в събота вечер е задържан мъж, който се е държал неуважително към полицейски служител. Освен това е отказал да изпълни разпореждане. При извършване на проверка на заведение от служител на ОДМВР Благоевград е поискан документ за самоличност на клиент на заведение, който е бил във видимо нетрезво състояние и се е държал агресивно и неуважително и неправомерно спрямо служителите. Използвал физическа сила само да му се поставят белезниците. Задържаното лице е отказало да бъде изпробвано за наличие на алкохол и наркотични вещества. На клипа се вижда как полицаите отвеждат и друг мъж, на който не слагат белезници. От полицията обясняват, че и той им пречил да извършат служебните си задължения. Двамата мъже остават в ареста няколко часа. Съставени са им актове по закона за МВР и закона за здравето. Същата нощ в Благоевград са проверени общо 3 заведения. Образувани са 69 акта за административни нарушения. Поглед и към новините от света. Най-малко 6 загинали и около 30 ранени при стрелба в университета в руския град Перм. Нападателят е студент-първокурсник. Все още не са ясни мотивите му. Противоречиви са сведенията за състоянието на нападателя. Според някои източници той се намира в реанимация. Очевидци обаче твърдят, че младежът е убит. Малко след 11 часа местно време, 18-годишният първокурсник влетя в сградата на университета и открил безразборна стрелба. Бяхме в зоната за пушене, когато той започна да стреля по нас. Затичахме се навътре, бяхме като стадо овце, а той ни преследваше сякаш овчар. Просто бягахме. Чухме изстрели, обърнахме се, а на 20 метра от нас стоеше мъж с пушка. Вървеше и стреляше. Студенти и преподаватели се опитали да се барикадират в залите. Бяхме на третия етаж, а отдолу се чуваше звук, сякаш нещо много тежко се блъскаше в стените и пода. Всичко продължи около 5 минути. За да се спасят от стрелбата, някои студенти скачали от прозорците. В дежурното полицейско управление сутринта е получен сигнал за изстрели на територията на Пермския държавен университет. По първоначална информация има убити и ранени. Полицията незабавно се е озовала на място. В резултат на операцията нападателят е задържан. При престрелката нападателят бил тежко ранен. Задържал го полицай Константин Калинин. Влязох в университета и видях въоръжен младеж, който слизаше по стълбите. Извиках му: хвърли оръжието, а той го насочи към мен и стреля. След това и аз открих огън. Младежът стрелял с законно притежавано оръжие, което купил през май. Малко преди атаката в социалните медии той написал, че отдавна планирал нападението и че от години спестявал за пушката. Съсед на 18-годишния студент твърди, че сутринта се засякал с него. Младежът се държал странно, бил облечен в нетипични за него дрехи. Качил се в синя Мазда, шофирана от непознат. Малко по-късно дошла новината за атаката в университета. Утре в Перм е ден на траур. Победа за управляващата партия Единна Русия на парламентарните избори в Русия. При почти 100% обработени протоколи Единна Русия получава близо 50% от гласовете и ще има мнозинство в 450 местната дума. На второ място се нарежда комунистическата партия с близо 19% от вота. За първи път от години 5 партии минават 5% бариера за влизане в думата.
Въпреки множеството сигнали за нередности, подадени от опозицията, според официалната власт няма груби нарушения на изборния процес. За първи път от повече от 30 години Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа не изпрати свои наблюдатели. Повече от 100 къщи са погълнати от лавата след изригване на вулкан на испанския остров Ла Палма. Над 5000 души са евакуирани до момента. Сред тях има около 500 туристи. Вулканът на един от Канарските острови, известен с гъстите си борови гори, изригна за първи път от 50 години след поредица от земни трусове. Блясък, сълзи от радост и емоционални речи. Така премина 73-то издание на наградите Еми. Най-престижните отличия в областта на телевизионната продукция се раздаваха пред публика, а големият победител е британският сериал «Короната». Седем отличия за «Короната», включително за най-добър драматичен сериал и за главна женска роля за Оливия Колман, за превъплъщението и като кралица Елизабет II. Британската продукция се превърна в големия победител на 73-те награди Еми. И така, макар церемонията да се провеждаше в Лос-Анджелис, еуфорията беше в Лондон, където се беше събрал екип. Това е чудесен край на най-невероятното пътешествие. Обичам всяка секунда от него и нямам търпение да разбера какво следва. Още една продукция на Netflix беше сред най-награждаваните тази година – «Дамски гамбит», който е най-добрия мини-сериал. Най-добра актриса в мини-сериал е Кейт Уинслет за «Мерот и Истаун». Мамо, те стават на крака. Благодаря ви. Добре, дишай. Най-добрата комедия на сезона е «Тед Ласо», а отличение за вечерно ток-шоу Джон Оливър поздрави колегата си Конан О'Брайен. Като много други днес, аз също се надявах Конан да спечели тази вечер. Затова и сега съм със смесени чувства. Благодаря ти, Конан, 40 години си вдъхновение за всички нас. Ти си най-добрия. На въпрос дали би му дал Емито си, Джон Оливър отвърна само през трупа ми. За разлика от миналогодишната виртуална церемония, наречена шеговито пандемията, тази беше присъствена, макар и на нея да бяха допуснати единствено номинираните и техните гости. Всички след представяне на сертификат за ваксина. Илия вече в студиото, рете на спортните новини. Здравей! Здравей! Започваме с една изненада в футболния ни шампионат. Славия спечели с 1-0 домакинството си на Лудогорец от 8-я кръг на Първа лига. След минимални успех, белите си изравниха по точки с Ботев Пловдив на върха в класирането. Славия спази традицията да дава сериозен отпор на Лудогорец. Белите изиграха великолепен матч в Овче купел и спечелиха с 1-0. В края на първото по време, в рамките на минута, Лудогорец пропиля две възможности да открие. Като първо удар на Сотирио бе избит от отличния и в този матч на вратата Светослав Вуцов, а след това Ману направи невероятен пропуск. С гол от над 35 метра разстояние на Тони Тасев започна втората част и Славия поведе. В 58-та минута белите останаха в намален състав след червен картон на 15-годишният Мартин Георгиев, показан му след консултация с VAR. Въпреки това домакините не отстъпиха на шампионите и до края Кирилов, Макриус и Сураков можеха да направят дори победата на Славия разгромна. Имахме си едно търпение, говорихме си в събринканата, за сигурност ще си имаме положения на контратаки и да, просто по този начин успяхме да си вкараме гола и да си запазим резултата до края и спечелихме си матча. При толкова много млади момчета в отбора, как успяхте да им дадете такова самочувствие? Нормално е, кога се трупат победите, нормално е футболисти да си повярват в своите си качества. Просто един колектив спечели днеска матча. През първото полувреме ние бяхме по-добри отбори и не се възползвахме от головите ситуации, които създадохме. И за най-голямо очудване мисля да продължим по същия начин през второто полувреме, даже и по-настоятелно. Отстъпихме инициативата на Славия, допуснахме гол и дори в един момент, когато те бяха за 10 футболисти, ние не успяхме да създадем нито едно голово положение. Това е недопустимо за нашия отбор, тъй като имаме много добри и качествени футболисти. Волейбол. Италия триумфира на Европейското първенство за мъже за първи път от 16 години. На финала в Катовице тимът се наложи над Словения с 3-2 гейма. Италианците стигнаха до успеха с най-младия състав на шампионата и без нито една загуба в турнира. Това е седма европейска титла за Италия в историята на страната. Словенците, които играха за трети път на финал в тази надпревара, спечелиха първия гейм с 25-22. През втората част обаче сквадрата надделя на 20.
След това двата отбора се размениха по един гейм. Словения взе третата част на 20 точки, но съперникът отговори и вкара срещата в тайбрек след 25 на 20 в четвъртата. Младите волейболисти на Фердинандо де Джорджи показаха по-здрави нерви в решителния пети гейм и го взеха с 15 на 11. Най-резултатен за европейските шампиони бе Даниеле Лавия с 21 точки. Още спорт очаквайте в емисията ни малко преди 21 часа. И така слагаме точка на новините, защото време за коментарите започва още от деня с Надя Обратено. Довиждане!